Здравейте на всички! За днешното бръснане съм предвидил един бръснач, който придобихме заедно с Влади Тодоров. За днес е филармоник. Моделът Double Tempo. Хосе Монсерат Пол, испански бръснач. Размерът е 7/8, в гъвкавост 50%, с горна и долна насечка на танга, пластмасова дръжка, дистанционер пластмасов, много известна фирма. По дължина на танга филармоника Double Tempo, Хосе Монсерат Пол и лирата. Знакът на филармоника 14 номер. Имало и гравировка по дължина на острието Double Tempo. Имало и златни гравюри, но не са трайни и са изтрили. От другата страна на танга Made in Spain, Испания, изработено в Испания. Знакът на филармоника и той се е поизтрил. Бръсначът, когато дойде, аз нямах възможност, бях в командировка и беше почистен за точно от Пламен Доманов, за което благодаря. На 3 пръстения се наложи да го презаточа. По-нататък ще спомена защо. За днешното бръснане, благодарение на Влади, забравих автора, ще видим без него. Сапун House of Mammoth, графството. Напластил съм го в една купичка и с малко водичка, колкото да се размекне сапунът. Основният аромат е теменушки и тревисто, вода. Тревисто, трева. Много добър аромат. Провокиране от сцената на националната сцена в графството в филма Хобит, за така разбира. Много интересен аромат. Бръснал съм се един път със сапуна. Направи впечатление, че аромата е, как да се изразя, сложно съставен. Когато с течение на времето отмина ароматът, мириса на теменушки, изведнъж се появява мирисът на тютюн. Има чувство, че някой стои до теб и е запалил лула. Много, много интересно. Четката Яки океан. Намокриме. Да разбием пяната. Нямам представа как се вижда с този начин с телефона. Водата е 2 дена, 2 дни дневно. С още водичка. Малко вода, мисля, че е готов.
Възелът на яка е голям, набира всичката пяна в четката, ще ви стигна за 2-3 паса. Защо се наложи да презаточа филармониката? Преди, може би, 3 седмици се бръснах с нея. Тя има, както е заточена от Пламен, 2 или 3 бръснения. Преди 3 седмици се бръснах с нея, ама коренно различен бръснач. Скубе, нареже и останах озадачен. Споделих впечатленията с Пламен, погледнах режещия ръб и все едно, че беше минаван на колан, но на твърд колан. От едната страна режещия ръб беше надраскан. Аз си нямам спомен да съм минавал. Имам един твърд колан, който не използвам. Нямах спомен да съм го минавал на него, но както и да е, казвам си, може пък нещо да съм прегрешил. Както се казва, след 2-3 дена забелязах на основния ми колан Юле в голяма горната част 2 лески. Викам си, айде, викам, пак може аз да съм нещо направил без да искам. След известно време, пак 2-3 дена, падна ми батерийката на лупата, с която преглеждам остриятата по време на заточката. Смених батерийката и си викам, чакай да погледна как се вижда с новата батерийка, каква е светлината. Извадих един $1, който стои за тренировка, за пробване на камъни и така нататък. И като го погледнах през лупичката, установих, че на върха има щръпка. И то е щръпка, която се е появила само от едната страна на острието. А това може да се получи само при неправилно минаване на колан. Тогава навързах нещата и разбрах, че си имам последовател вкъщи, синът ми, който изглежда се събирали с деца и им показал татко му как се бръсне и е направил щръпките, минала и филармониката и $1. Нали, всичко е поправено, филармониката е презаточена, $1 и той. Важното е, че няма колана, също е поправен. Важното е, че няма поражение. Много добра пяна. House of Mammoth. Мокне лицето. Взех бръснача, съм забрал да се съпромиса, Тук имам една раничка, която ще пазя. Страхотна пяна на House of Mammoth. Усещат се още теменушките. Страхотна работа на филармониката.
острието измивам с вода само в тази му част и веднага след това се забърсва с кърпата, защото има опасност, като се завърти, да попадне вода в горния пин. Филармониката има много казано за нея. Тази е първо поколение. Има второ, трето. Не съм сигурен, но мисля, че започват работа около 1915 по спомен говоря. Забравих я и я. Нищо. Правят модели Double Tempo и основния модел. Имат модел Sub-Zero, модел Torino. Много хубав формат. Да открия тази раничка, че пак ще... Ръцете винаги се избърсват. Винаги сухи ръце при тъжката на бръснача. В тази част, понеже кожата, брадата е по-твърда, по-късички движения, не. По-късичките движения спомагат за по-безпроблемно, без раздразнение минава.
Още един бас филармониката. Добре реже филармониката, чудесни бръсначи са. Ако са запазени, сега може би най-добрите на света. Едни от най-добрите. Ето, тук вече почва да се усеща тютюневият аромат. Имате чувството, че Гандалф е запалил лула и ви гледа как се бръснете. Поне на мен това такива картини ми навява този аромат. Почвате да го търсите, да се оглеждате. Червена точка се появи. Филармоник поддръгни всичко.
Изплакваме да ви проверим за остатъци някакви, но не съмнява с този бръснаш точно. Тук на проблемното ми място малко ще вземем. Винаги подсушаване след измиване. Някои обират на ръка, някои в салфетка. Виждал съм с гъба за бани. Също може да се обира. Аз измивам, подсушавам и след това прибирам. Абсолютно BS. Да видим стипцата какво ще покажа. Стипцата сега забелязах, също няма ъгълчето, явно и тук съм имал помощник. За живи здрави. Има реакция на стипцата, но 2 от 10 бих казал. Тук малко в долната част повече, но толкова 2 от 10. Чудесно блесна. Чудесно блесна, не чуда се автор, защото нямам такъв. Когато не зная кой да сложа, винаги